Какво ли да правя? Доставчика. Добър ден, мосио жено. Така, какво Казаха искате? ми да доставя това. Довиждане. Магизи искате ли? Добре. Да видим какво има вътре. Отваряме. Какво? Дошъл съм, дръпни се, да. Какво? Дошъл съм да взема, явно доставката е била грешна, извинете. Да, била е доста грешна, но Грешна. може да задържите, ако искате. Защо да я да се държам? Аз съм момиче. Довиждате доска? Не! О. И сега какво да правя? Ще се не ето тук. О. Сега с тази доставка. Довиждане. Какво ли има вътре? What? Гащи! Thank you. Грешна доставка, извинете. Да, обърках я. Добре, довиждане. Довиждане. Това е моята стая. Идвам. Thank you. Сега да видим сега какво е. Чит! Защо? Спря ли го? Да, натиснах квадратчето малко. Какво стана, бе? Натиснах квадратчето. Да, бе, то така трябва. Ето. Бачко. Извинявай, обаче знаеш какво друго. Доставка. Аз искам да видя как се случва. Човек, виж се бъдна. Доставка. Как само ви кажа?